Така я показвах в последното видео с какви опаковчици изпращам, или турбички зебло, или протмоненца. Всякакви цветове имам. Ако имам наличния цвят, който ви харесва, ще ви пратя органита в него. Кърпички изпращам, за да бършите. Така, какво имам още? От това имам само едно в този цвят. И лаво имам няколко. А в такива съндъчета си държа съкровищата. Аз държа много неща в съндъчета. На мен ми е много красиво така. Доста подредено става. За какво не съм съжалявала, когато съм си купувала. Това са съндъци, несесери, органайзери. Това са неща за съхранение. Така. Надявам се да не ви направи лошо впечатление някъде нещо, но това са ми колекционерските играчки, част от тях. Виждате, отзад е пълно с съндъчета. Всичките играчки са върху различен съндък. Така. Тук имаме съндъчета всякакви. Това ми е от Стелка. Подарък от последната ми пратка. Това ми е от Стелка. Подарък от последната пратка. Какво имам вътре? Всякакви веришки. Тя много хубаво изчисли тези моите веришки да минават през моите органити ушенцата и през нейните. И аз имам от нея 8-9, не знам. Детето вече има един съндък със свои бижута. Детето ми е на 3. Скоро ще прави 4. Вече си има кутийка с веришки и с органити, понеже като види мама, естествено, искам това Софи. Викам, добре, мамо. Чакам да й мине, не й минава. Последния път си избирах за мене, понеже ми беше присвоила едно такова. Викам, Стели, какво имаш? Тя ми показва, викам, едно такова задължително, защото много си го харесвам, детето ми го взе. Тя показва, виж сега какво съм заредила. И като видя едно червено, това Софи, викам, няма как, взимаме го, пращай него. Няма какво да... Тя не търпи компромис. Каквото иска, мама, ако може да си позволи, дава. Децата са много нетърпеливи. Няма как аз да нося, аз вече си правя сметката. Купувам си за мен някакви неща и не съм свикнала, че трябва и за нея. Тоест за нея си купувам детските неща. Обаче тя иска неща за големи. Аз имам пръстенче и тя трябва да има пръстенче. Мама ще сложи обички и тя иска обички, ама тя няма дупчици още. Между другото се колебая дали да й пробивам ушите. Не знам на какво мнение сте, но нали има точки по ушите. И реално не е хубаво да се нарушава, не се знае къде ще нарушим. И така че някак си не искам, ако тя реши в някакъв момент. Така. Айде да извадим едни съкровища. Сигурно съм ви досадила с другите неща. Може би нямате търпение да извадя. Вижте, имам табла пред мен, пълна, с красотички за шлайфане. От тези, предупреждавам, едно ще си избера, защото маковия яспис ми свърши. Останаха 3, едни такива бледи камъчета. Ще да ги търся да ви показвам, но той няма и смисъл. Няма то, просто много бурканчета има тук. Наредила съм, за да ви показвам някои неща и върху бурканчетата. Това са ми прекрасните вълшебни пръчици. Аз мислех за себе си да взема, обаче детето си хареса 2 за него. И за мене не знам коя да си взема. Честно казано, чудех се дали традиционна ето тази. С планинския, той си е много силен. Аз слагам винаги планински в органитите. Това е универсален камък и подсилва всички останали. Обсидиана също много чисти. Аметист имаме за любов, разбирателство, стабилност, против зависимост и така нататък. На една директорка пратих. Много ми хареса показалката, искам още една. Викам, това е вълшебна пръчица. Да, искам още една показалка. Тя вижда показалка.
Моята щерка се чувства като вещица, почва да прави някакви вещерски неща, плюс абракадабра, но по нейн детски начин казано. Какво имам още като съкровища? Това са дъскичките за махало, на които не му се дават пари за дъскичка. Рисувате си на едно листче, кръгло, квадратно. Да, не, може би и питай отново. За да може, когато мерите с махалото, да ви дава, може да се мери без дъскичка и без листче, като гледате само на коя страна ще се върти по часовниковата или обратно. Може да ползвате компас, да видите къде е север. Може и да не ползвате. Аз си взех някои неща, които са ми удобни. Иначе компас имам, може би, два. Само набързо да покажа. Всъщност те са еднакви, така че ще покажа единия само. С пчеличка, разбира се. Ето така изглежда компасчето. Ползвам си го, когато си меря с махалцето. Толкова съм свикнала с махалото, че ми стои до масичката постоянно, където си седя по цял ден, ми стои махалцето и се присещам нещо да го попитам. Оп! Така, само че ми е пълно. Имам с аметист. Как да покажа сега? Видеото ми ще свърши всеки момент. Имам с аметист. Имам едно смесенко. Който иска, ще му пратя снимки на махалата. Аз мисля, че ги имаше и в публикация, но тя отиде много надолу. Различни са, всичките си работят. Имам синички. Имам си и само с цитринче. Ето едно с цитрин, с синапатит. Имат си синджирчета всичките. Знаете, хваща се на около 10 см. Под ръка не е моето е долу в другата стаечка. Тези рибки съм си приготвила да ги чупя и да ги шлайфам. И тези прекрасни листенца, които обожавам. Имам обички. Полиенце с обици в тази краска на императорския. И тези обици. Шарените ми свършиха другите, които са като този цвят. Такива, между другото, имам още. Гривнички имам, който харесва императорски азпис. Може и да прочете повече информация и да си вземе. Чао от мен!